Здравейте, момичета! Днес ще ви покажа една комбинация от упражнения с ластик. Този ластик в случая е със средна плътност, т.е. не е най-тежкия, така че е подходящ и за начинаещи и за по-напреднали. При ластика важно е в коя част го хващаме. Разбира се, когато е хванат по-към края, напрежението е по-малко. Когато го хванем по-към средата, напрежението се увеличава. Този комплекс е за цялото тяло. Много е подходящ и за домашни условия, но и когато сме на път. Ластика е може би един от най-подходящите уреди, защото е изключително лек и взема много малко място. Ще ви покажа комбинация от комбинирани упражнения за долна, горна част и за корем. Първото упражнение е напад с бицепс. Лактите са прибрани към тялото, без да ги отваряме в страни, и при напада изтеглям ластика максимално нагоре, колкото мога. Правим 10 повторения и сменяме крака. Застъпвам ластика в средата на стъпалото и гледам да хвана равномерно двата края. Горе вдишам, долу издишам. Последно, искам да ви кажа, че с ластик може да стане една много качествена и натоварваща тренировка. Второто упражнение, което ви показвам, е за гръб. Отново застъпвам ластика в средата и изтеглям с една ръка максимално назад лактя. Отново ръката се движи близо до тялото. Горе издишам, долу вдишам и горе издишам. Правя 10-15 повторения, в зависимост от възможностите. Сменям. Колкото и да опъвате, този ластик няма шанс да се скъса, защото е ново поколение. И последното упражнение ще бъде за корем, но към него ще включим и гърди. В случая ще хвана ластика от 2, но на който му е трудно, може да бъде само без да го прегъва. Така. Даже в момента на мен ми е много лек. Правим 15 повторения, като отново долу вдишам, горе издишам. Толкова от мен. Надявам се да ви хареса този комплекс
и да ви допадне тренировката въобще с ластици. Очаквайте още много такива комплекси, които ще може да изпълнявате където и да се намирате. Чао!